Здравейте! Това видео е за една двустранна, релефна, леко ажурна и много еластична плетка. Изпълнява се на основата на еластична плетка 2 на 1. Двете страни са различни. Схемата е от 3 биримки и 2 реда. В края на видеото ще обясня и особеностите на плетенето и в кръг. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. Тук плетем една опакова от долния ред, следват две лицеви, които кръстосаме една през друга и изплитаме лицево. Подхващаме първата и влизаме във втората и изплитаме лицево. Сега са кръстосани. Първата само я сваляме без изплитане. Опакова от долния ред, влизаме в първата, подхващаме втората и изплитаме лицево, първата сваляме. Опакова от долния ред, лицева, свалена, опакова от долния ред, лицева, свалена, опакова от долния ред, лицева, свалена, опакова от долния ред. И продължаваме така до края на реда. И втори и последния ред от опаковата страна. Една лицева, две опакови. Една лицева, две опакови. Лицева, опакови. Лицева, опакови. При плетене в кръг. Разликата е във втория ред, който вместо от опаковата страна се плете от лицевата и там той изглежда така. Една опакова обикновена, две лицеви. Представих ви една много еластична, леко ажурна и интересна за изпълнение плетка. Тя е подходяща и за зимния и за летния сезон, защото се изпълнява с успех и с тънка и с дебела прежда. Двустранната и красота я прави подходяща за шалове, наметки и жилетки и аз горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!